Без забележки. Хайде, момиче. Хайде. Не бе. Хайде, влизай, че слушай. Иди си да го слушай. Добър вечер, скъпи гости! Ние ви носим блага вест. Светъл празник е настанал, Коледа е днес. Мира. Бъдни бе. Бъдни вечер е един от най-важните семейни празници в годината. Всеки народ празнува Коледа по свой начин. Според българската традиция, под трапезата се слага слава, защото Дева Мария, майката на Исус Христос, е родила своя син на сламата в кошарата. На бъдни вечер се слага в огнището дебел тъне, наречен бъдник. Бъдникът е дърво от сечено и донесен от млад мъж и се поддържа огъня през цялата нощ. На трапезата се слага само това, което е родила земята. Чушки, фасул, зеле, оливи, плодове, питка с паричка и червено вино. Това е последния ден от коледните площи. На трапезата се слагат 7, 9 и 12 ящи. Това е така, защото мидълсеничата са 7. Майката носи 4 души 9 месеца, а 12 са месечите. Права се бива си цялът се и пред него лъжи думи. Не се изстрите, да се върха, графата, а паричката, питката е съкъснено. Най-възрастният мъж чува питката преди да я разчупи. Показва уважение към хляба. Най-напред дитото лежи в пръста, после върже със сън. Медът го в воденица. Месият Господа, викат го на огъня, той трябва да запаре начина вълчичка. Един от най-хубавите обичаи на Коледа е бъдни вечер и коледуването. Коледарите са само момчета. Те пеят. Те ходят от къща на къща и пеят песни и здрави и берекет. Трапезата се прекъдява с тамян, заребяват лошите неща и болестите от къщата. Чете се молитва, масата след вечеря не се раздига и ястията стоят цяла нощ на нея. Господине,
да стана Коледа е днес. Момче. Ето лозито, тук амбарите, сластясните, косавите. Нали напием младите мети, възъм пупчевица. За да има до година дванина. Кажете да държи. Пълна къща на туман, мир и общата на остане. Да живеят под добрате всички хора по земя. Максим. За да има до година дванина. Кажете да държи. Габриел. Колко? Колкото билки по земята, толкова здраве в тази къща. Да са здрави и силни момчите още минути. Максим. За да има до година, за да има до година, дванина. Кажете